Ако често се ядосваш и се обиждаш, ще ти кажа 3 стъпки за овладяване на негативните емоции. Първо, назови емоцията и причината за нея. Например, ядосана съм, защото той или тя каза или направи това и това. Второ, не се обвинявай за тази емоция. Емоциите са нещо напълно нормално и да си вменяваш вина заради нея не е никак добра идея. Когато го правиш постоянно, това може да повлияе зле на самочувствието ти, на психическото и дори на физическото ти здраве. Трето, дай си време преди да реагираш импулсивно. Отдалечи се от източника на емоцията, ако е възможно, преброй до 10 и едва тогава я изрази. Ако искаш да научиш още за това, как да овладяваш негативните си емоции, запиши се в курса SuperJump. Едно от неговите упражнения е насочено точно към това. Харесай и сподели това видео и ме последвай за още такава информация.